Здравейте, приятелчета! В днешното видео на ето това, както виждате, само да покажа вкусна ягода. Хоп. И на ето тези топченца успях да хвана, вижте какъв улов. Много голяма мряда. Само да хвана. Направо ще е хищна. Ето го. Иска да бяга, едва го тързя. Нали, Морянчо? Нали? Нали? Не така, че го качи на масата. Утре се качи само. Пускам го, той иска да избега. Ръцете с... Така, добре, ай. Само да покажа, това е с ягода. Според мен е много добра. Само да изкарам. Ще ви покажа. Ето. Ето видите как съм вътре. Отлична ягода. Доста силна. Ето тия топчета, които са много хубави в мен. На Ranger Mix. Аз само да видя с какво са. 7 са, 7 мм, 20 бройки, оранжеви, нали, оранж с чоколад. Тези имат вкус на шоколад. Миришем и това е с ягода. Видяхте в профайла, но ако искате да имате по-хубав, вземете си. И добре, последвайте ме в канала, да знаете.